вече в България започва последният печели. Ако все още не сте се записали за участие в нашото шоу, време е да го направите. Знаете как? А сега в продължение на футболните страсти от изминалото първенство, ще задам и първия въпрос за днес. И той е: коя държава е домакин и шампион на първото официално проведено световно първенство по футбол на FIFA? Хайде да играем последният печели! С тази голямо удоволствие посрещам 13-кратния шампион, последния печели, Димитринка Илиева! Добър вечер, Дими! Добър вечер отново! Радвам се да те видя отново зад синята банка. Как си днес? Господин Горанов, страхувам се, че участието във вашето предаване повече от един път води до тежко пристрастяване. И после ще съм в отчаяна абстиненция. Да видим кои ще бъдат днешните ти опоненти. Срещу теб се изправя Веселин Иванов! Добър вечер, Веселин. Добър вечер. Добър вечер на последния печели. Аплодисменти и за третият участник в днешния епизод. Неговото име е Методи Йорданов! Добър вечер, Методи. Добър вечер, Веселин, на последния печели. Добър вечер. Аплодисменти и за последният опонент в днешната игра. Неговото име е Кирил Христов! Добър вечер, Кики. Добре дошъл последния печели. Да започнем с теб. Каква е твоята история? Какво ще ни разкажеш за себе си? Ами работя в частния сектор. Жене с едно дете. Кики, какви сфери предпочиташ компютъра да ти предложи в днешната игра? Ами като цяло се считам за спортна личност, така че в спортни въпроси биха били добре. Пожелавам ти успешна и забавна игра, Кириле, и да намериш прекия път към трети кръг. Методи. Аз съм завършил икономика в Шуменския университет. Чудесно. Методи, кой ти записа за участие? Кой те провокира да дойдеш при нас? Един приятел. Един приятел? Добре. Пожелавам ти успешна и забавна игра, Методи, да се срещнем в трети кръг. Веско. Роден съм, израснал съм и живея в София. Женен съм с 30. Три деца от една съпруга. Инженер студиор съм. Често пътувам. Обичам си професията, обичам си семейството. Това са двете мои най-големи постижения. Историята продължава. Пожелавам ти успешна, забавна игра, Веско, и да се срещнем в трети кръг. Благодаря. Дими, какво още трябва да знаят днешните опоненти за играта, а и за теб? За мен по образование и професия съм учител по философия. Но много отдавна не практикувам това. Работя повече от 12 години в администрацията на район Централен на община Пловдив. И тук споделям изцяло философията на предаването, което господин Горанов често казва. Животът е прекрасен, забавлявайте се. Затова съм тук. И да не губим време. Да играем последния печели. Преди да го направим обаче, трябва да изберем кой ще отвори играта днес. А това ще бъде този от вас, който ми даде верен отговор на въпроса, който всеки епизод задаваме първо на нашите любими зрители. Днешният въпрос звучи така. Коя държава е домакин и шампион на първото официално проведено световно първенство по футбол на FIFA? Весо. Моя отговор е Уругвай. И това е верният отговор и Веско получава правото да стартира днешната игра. Уругвай, верен отговор. Веселин, преди ти да направиш твоят избор, обаче я да видим какво ви е приготвил компютъра за днешната игра в първи кръг. Видео. Пустини. На стадиона. И Крум. Така, Веско, какъв е твоят избор за старт на първи кръг? Сфера и за колко точки? Пустини, 40 точки. Отиваме в пустините. А въпросът за 40 в пустини звучи така. Коя прочута група от 80-те години изпълнява песента Чай в Сахара или Tea in the Sahara? Аха, усещам вашето вълнение, вашето притеснение. Да, първите 40 точки ще влезат в моята банка, а верният отговор е група The Police и големия Sting. Тази група издава песента през 1983 година и те са вдъхновени от книгата на Пол Боулс Под открито небе. Песента е включена в последния студиен албум на групата преди да се разпаднат през 1984.
Те се събират за няколко турнета след това, но така и не продължават съвместната си работа. Песко, следващата сфера и за колко точки? Пустини, 20 точки. Продължаваме с пустините. Ето го и въпроса за 20. Кой литературен класик е автор на произведението Великата Рилска пустиня? Димитринка. Иван Вазов. Това е верният отговор и първите 20 точки влизат в синята банка. Има един много любопитен случай от времето, когато Иван Вазов е бил съдия в Берковица. Той е разглеждал едно дело, в което осъжда на смърт едно куче, което е убило 19 агнета и ярета. Години по-късно Алеко Константинов се подиграва на Вазов за съдийското му решение, обнародвайки неговата съдебна преписка в вестник Знаме. Димитринка, продължаваме нататък. Крум за 40 точки. Ето, шампиона. Започва с топ въпросите. 40 в Крум звучи така. Кой е предшественикът на хан Крум, известен с победоносната си битка при крепостта Маркели? Така, Кирил, Методи, Веско, Димитринка, кой? Така, Димитринка. Тервел. Ти залагаш на Тервел, но не е той. Втори, трети, четвърти шанс. Веселин. Омуртаг. И това е втори грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Слушам те, Методи. Мисля, че е Калоян. Не е и Калоян. Предшественик на Крум. Кириле, имаш ли решение на този въпрос? Борис. Не е и Борис, съжалявам. Четвърти грешен отговор. Прибирам и тези 40 точки. А името на този предшественик на хан Крум е... Кардам. Битката при Маркели трайно слага край на последователните византийски походи към България. Димитринка избра тази 40-ка. Да видим коя ли ще е втората. На стадиона. Отиваме на стадиона за 40. Добре. Ето го и въпрос. Какво е името на най-големият футболен стадион в света? Веско. Това е стадион Маракана в Бразилия. Беше Маракана в Бразилия, Веско. Но вече не е. Така, втори, трети, четвърти шанс. Методи. Стадион Сао Пауло. Ами не е и той. Трети, четвърти шанс. Дими и Кирил. Ами в... Кирил, слушай. Ацтека в Мексико. Ами не е и този стадион. Дими, всичко е в твоя ръце. Ти като дама, сега ако дадеш верен отговор... Така, понеже мисля, че това е един стадион в Северна Корея, може би е Ким Ир Сен. Не е той. В смисъл, посоката ти е верна. Но името на стадиона е друго. Така че те 40 точки влизат в моята банка. Да. Точно там се намира този стадион в Пхенян, в столицата на Северна Корея и се казва 1 май. Стадион Рунградо, 1 май, е с капацитет 150 000. И е най-големият стадион в света. Въпреки, че някои източници твърдят, че след преустройството му от пейки към седалки, капацитета значително е намален. И възлиза на приблизително 115 000 седящи места. Това пак го прави най-големия стадион за футбол в света. Продължаваме нататък. Димитринка, отново всичко е в твоя ръце. Последните 40 точки. Добре, ето го и въпросът за 40 точки в сфера видео. Какво е рекламирала първата телевизионна реклама в света? Прекрасен въпрос за 80 точки. Веселин. Цигари. Ти залагаш на цигари. Да. Не са цигари. Втори, трети, четвърти шанс. Първата телевизионна реклама в света, Кириле. На какво? Ама не търся марки. Грешен отговор. Трети, четвърти шанс. Така, Методи. Нескафе. И това е грешен отговор, Дими, всичко е в твоя ръце. Телевизори. Не и телевизори. А верният отговор е часовник. Първата реклама е излъчена в Съединените щати на 1 юли 1941 година. На екрана се появява един часовник, който е вписан в картата на САЩ. Смята се, че тази фирма е платила тогава, внимавайте, тогава е платила между 4
$9 за тая реклама. Продължаваме нататък. Мисля, че Димитринка приключи с 40-ките. Какво отваряме сега? Видео за 20. Продължаваме с следващата стъпка нагоре. 20 точки. Сфера видео. За името на коя столица? Една от теориите предполага, че идва от израза «Виждам планината». Веско. Монтевидео. Столицата на Уругвай. Една отговор. 20 точки в зелената банка. Слушам те. Успя ли да стигнеш до там? Не. Стигнах единствено в този континент. Съм стигнал до Сантьяго, Еквадор, Мексико, Колумбия и Перу. За съжаление не можах да стигна до Уругвай. Веско, продължаваме напред. Следваща сфера за колко точки? Обичате на стадиона за 20 точки. Отиваме на стадиона. Ето го и въпроса за 20 точки. В коя държава се намира най-големия стадион за крикет в света? Открит през 2020-та. Веско. Двума се между Англия и Индия. Ще заложа на Индия. С удоволствие ти дам 20 точки, защото това е верният залог. Най-големият стадион за крикет в света. Нарендра Моди. В района на Ахмедабад. Това е един обновен стадион и има капацитет да побере 132 000 зрители, което го прави най-голямото място за крикет до сега. Веско, продължаваме напред. Следващата сфера за колко точки? Моля ви, Крум, за 20 точки. Ето го и въпрос. 20 точки в сфера Крум звучи така. Герой, от коя известна поредица е българинът Виктор Крум. Димитринка. Това е поредицата за Хари Потър. И тази книга е написана след победата на българския национален отбор. Да, победа на световното по футбол в САЩ. 94-та. Аплодисменти за Димитринка. Верен отговор. Дими, отново всичко е в твоя ръце. Десятки или петици? Крум за 10 точки. Продължаваме с Крум. Ето го е въпроса за 10. В коя административна област се намира град Крумовград? Веско. Кърджали. Област Кърджали. Верен отговор. 10 точки в зелената банка. Благодаря. Следващи избор, Веско. Моля ви, на стадиона за 10 точки. Отиваме на стадиона отново. Ето го въпроса за 10 точки. На стадиона в кой български град група Металика изнася концерт на 11 юни, Веско? Пловдив. Пореден верен отговор и още 10 точки в зелената банка. Благодаря. Въпросът до края звучи така. На стадиона в кой български град Металика изнасят концерт на 11 юни 1999 година? Верен отговор. Пловдив. Продължаваме нататък. Отново Веско избира сфера и за колко точки? Моля, пустини за 10. Ето ги, пустините за 10 точки. В отговор на иракското нахлуване, в коя суверенна държава е организирана операцията Последна буря, Веско? Кувейт. Пореден верен отговор и още 10 точки в зелената банка. Войната в Персийския залив продължила от август 1990 до февруари 1991 завършва с поражение за Садам Хюсейн. Кампанията е водена от 35 държави, оглавявани от Съединените американски щати. Операция Пустинна буря приключва успешно с освобождаването на Кувейт. Веско, следващ избор. Моля ви, нека видим въпросът. Видео за 10 точки. Ето го и видеото за 10 точки. С коя английска дума се назовава прякото предаване на събития в онлайн платформа Dimi? Стриминг. Верен отговор и още 10 точки в синята банка. Идва от английската дума, означаваща поток. Стрим. Алтернативното му име на български означава поточно видео. Дими, останаха 4 сфери за затваряне. С коя започваме? Видео. Добре, затваряме сферата видео. Ето го въпроса за 5 точки. Кой формат на видеоносител се налага на пазара, преодолявайки конкуренцията на Betamax системата, Веско? На български звучи VHS, VHS. А на моя език звучи 5 точки в зелената банка. Благодаря. Верен отговор. Video Home System. Веско, следваща сфера за затваряне. Моля ви, пустини за 5 точки. Добре, затваряме и тази сфера пустини.
Кое животно носи прозвището кораба на пустинята? Димитринка. Камилата. Верен отговор. 5 точки в синята банка. При екстремни условия камилата може да издържи до 10 месеца без вода. Стига да не работи. При поемане на вода, тялото й много бързо се хидратира, като животното може да изпие над 100 литра вода. И то за 10-15 минути. Димитринка, следващата сфера за затваряне. На стадиона или Крум? На стадиона. Добре, затваряме на стадиона. Ето го и въпрос. Чие име носи националния стадион в София? Веско. Васил Левски. Васил Левски ти дава още 5 точки и вече закръгля твой резултат на 80. Да видим какво се случва в края на първи кръг днешната игра. Веско е начало 80 точки, следван от Дими с 55 нейната банка. Методи и Кирил още не са успяли да се запишат. Момчета, едни 5 точки са в играта все още. Ако някой от вас ги вземе, директно печели билет за втори кръг. Но ако никой от вас не ги вземе, идва най-прекрасният момент това предаване. Трябва да играете до спи. Но къде ще отидат тези 5 точки, дами и господа? Естествено ще стане ясно веднага след рекламите по БНТ. Така че останете с нас. Връщаме се след секунди. Ето ни веднага след рекламите, скъпи приятели. 5 точки в сфера Крум. Ще решат съдбата или на Методи, или на Кирил. Ето го и последния въпрос за днешния първи кръг. С какво прозвище е известен Хан Крум? Методи. Безстрашния. Няма как да ти дам тия 5 точки. Грешен отговор. Втори, трети, четвърти шанс. Кирил, Веско или Димитринка? Димитринка. Хан Крум, страшни. Ето това е верният отговор, Методи. Ако беше казал само страшния, получаваше веднага виза за втори кръг. Веско и Димитринка продължават сигурно във втори кръг. А Методи и Кирил ще играят дусти, за да видим кой от вас ще продължи за втори кръг и кой към гримьорната или към къщи. Момчета, задавам въпроси, докато получа верен отговор. Този, който ми го даде, директно отива във втори кръг. Ето го и първият въпрос от дуспите. Коя е столицата на Тайланд? Методи. Бангкок. Бангкок! Току-що спечели виза за втори кръг, Методи. Браво! Аз с Кирил се разделяме. Кики, как си? Надявам се, всичко надявам е нормално. Надявам се, че с пръзът. На игра като на игра, нали? Да. Запази усмивката, много ти отива. Благодаря. Сбъдвай мечти, приятелю, и бъди винаги с хората, които обичаш. Пожелавам ти приятна, разкошна вечер и виждане. За мен беше. Благодаря ти. Димитринка беше много бърза, за съжаление, и нямаше, просто нямаше как преди нея да натисна бутона. Веско, Дими и Методи, добре дошли в втори кръг на днешното издание на Последния печели. Правото да стартира играта получава Веско, защото той е с най-висок резултат. И всичките въпроси, както знаете, във втори кръг ще получите на нашата видеостена с помощта на видеоматериали от Златния фонд на Българската национална телевизия. И така, Веско, я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за втори кръг. Театър, италианска музика, спорт и филми. Така, Веско, какъв ще бъде твоят избор? Филми за 80 точки. Избираш сфера филми. Да. Добър избор. Директно за 80 точки. Колеги, моля видео. Възлагам ти делото на Владо от днес. Писмена заповед ще получиш утре. Така ти подарявам един ден. Запомни това. Не желая никакви коментари и заминаем. Слушам. Имаш на разположение само 3 седмици и нито минута повече. Слушам. Отказ от кой филм гледахте? Веско. Отказ от филма на режисьорката Иглика Трифонова и се казва Дело... Не мога да се сети по-нататък, съжалявам. Но ще се спра тогава на Иглика Трифонова. Ти залагаш на Иглика Трифонова. Да. Грешен залог. Втори и трети шанс. Май тези 80 точки летят към моята банка. Добре, ще ги приютя. А верният отговор е... Филмът Разследване. Филмът е ко-продукция на България, Холандия и Германия. И е по сценарий и режисура на Иглика Трифонова.
Продължаваме нататък, Веско. Следващ избор. Филми за 50, моля. Добре, в същата сфера оставаме. Ето го и видеото за 50 точки. Намират хората начин. Ей ги и тия с фидето. Хората от нищо правят пари. Само моя дръвник ще си умре загубен. Като дойде по 1 май и видя какво съм направила като ревна. Ама моли къде ще посеем, ма? На главата ми рекох. Аз какво му разправям, той за мамули пита. А гадовите с какво ще ги раним, ма? Прост човек. Димитринка, слушам те. Надявам се въпроса да е кой е този филм. Все пак сме в тази сфера. Мисля, че това е филма Матриархат. Ами, верен отговор. Какво да ти кажа? 50 точки в Синята банка. Да, така звучи въпросът. Какво е заглавието на този филм? Верен отговор. Матриархат. По едноимената повест на Георги Мишев. Димитринка, всичко е в твоя ръце. Следващ избор. Спорт за 80. Продължаваме с топ въпросите. Моля видео за 80 точки в сфера спорт. Те питам за твоето преживяване в онази 88. Връщаме се. Аз специално се връщам, но мога смело да кажа, че времето не избелява, не изтрива спомена от преживяното тогава. Всеки път в главата ми стои едно и също нещо. Какво е било, как се е случило. Така, Веско, слушам те. Това е българският състезател на скок на дължина Христо Марков. Отговорът ми е Христо Марков. Ти залагаш на името му. Но няма как да ти дам тия 80 точки, защото въпросът звучи така за втори трети шанс. В каква лекоатлетическа дисциплина Христо Марков става олимпийски шампион? Методи? Гимнастика. Гимнастика е грешен отговор. Всичко е в ръцете на Димитринка. Ето го въпроса до края. Искаш ли го? Добре. В каква лекоатлетическа дисциплина Христо Марков става олимпийски шампион през 1988 година в Сеул? Троен скок. Ето това е верният отговор. Не само скок, Веско. Троен скок. Така, защото имаме скок на дължина и скок на височина. Димитринка? Италианска музика, 80 точки. Добре, да послушаме малко италианска музика. Ето го и видеото за 80 точки. Така, Методи, слушам твой отговор. Това е Джида Лубриджида или нещото. Джида Лубриджида. Не е Джида Лубриджида, благодаря ти. Втори и трети шанс, ето го и въпрос. Изпълнение на коя група видяхте? Дими, Веско. Дими. Матия Базар. И разбира се, че са те. Точно така се казват и 80 точки са в Синята банка. Матия Базар. Тя е създадена през 1975 година в Генуа. И видяхте отказ от концерта им в България. Дими, следващ избор. Ами последните 80 точки, да не ги мислим. Да не ги мислим. Сфера театър, 80 точки. Колеги, моля видео. Ако имах избор, бих желала да се превърна в слънчоглед. Защо? Ами защото слънчогледът е голям. За какво се биехте вие? Причините бяха благородни. Свободата, правдата, световната нищета. Но после царете умряха, а заедно с тях и царствата. А, Методи, хайде сега да те видя. А че актьора е Стефан Данаилов. Благодаря ти. Грешен отговор. Втори, трети шанс, ето го въпрос. Коя актриса партнира на Стефан Данаилов, Вес? А, Димитринка ти изпревари, Веско. Слушам, Дими. Леда Тасева. Това е верният отговор и още 80 точки в Синята банка. Режисьор на тази лента е Хачо Бойджиев. Това е по пиеса на Колин Хигинс. Харолд и Мот.
Димитринка, следващ избор. Сведе за колко точки? Театър за 50. Продължаваме с театъра. Ето го и видеото за 50. Вие сте болен. Вие сте много болен. За какви песни, за какви пастири говорите? Моля ви се. Елате на себе си и спрете с тези празни приказки. Празни бяха досегашните ни приказки, Санчо. Искам вкъщи на село. А кой по дяволите ще освободи прекрасната принцеса Дулсинея? Така, Методи, отново ти си на ход. Слушам те. Какъв е твой отговор към това видео? За Санчо става въпрос. Така. И ти би заложил на... Изключвам твоята банка. Втори, трети шанс, въпросът звучи така. Какво е пълното рожденно име на Мигел де Сервантес? Създателя на образа Веселине. Извинявайте. Подведох се. Съжалявам. Обърках се. Добре, изключвам и твоята банка. Всичко в ръцете на Дими. Сигурно е много дълго. Те испанците така правят. Не го знам. Добре, прибирам те 50 точки. А пълното име на Мигел де Сервантес е... Мигел де Сервантес Саведра. Знаменитият писател никога не е печелил много пари от писането си. Като млад той е бил войник и по-късно е държан в плен като роб. След това служи като кралски пратеник, комисар на провизиите за испанската армада и събираш на данъци. Димитринка, ти си ход. Италианска музика за 50 точки. Продължаваме с италианската музика. Добре. Моля музика, колеги, за 50 точки. Ho visto un film, Nicola Embar, la vita di Nicola Embar, la morte di Nicola Embar. Amo voi, Nicola Embar, se morir vuol dire amar, se morir vuol dire lottar. Dimmi, slušam te. И аз ти кажа името на изпълнителя, Джани Моранди. Залагаш ли името на изпълнителя? Да. Добре, добър залог. И печеливш 50 точки са в синята банка. Да, въпросът звучи така. Изпълнение на кой певец видяхте? Джани Моранди. Джан Луиджи Моранди Монгидоро. Още в детските си години Джани е принуден да работи и той дава своя принос към семейния бюджет. Първо, като почиства и поправя обувки. А след това, като продава бомбони в единственото кино в страната. В последствие той се превръща в един от най-известните италиански шлагерни певци. Така, Димитринка, може би последна 50-ка? Да. Добре. Ето го и въпроса за 50 точки в сфера спорт. Ето ви въпрос. А всъщност Методи е реагирал преди въпроса. Слушам те. Това според мен е Стефка Костадинова. Да, тя е. Тя е. Няма спор. Въпросът обаче изисква друг отговор. Така че отново се налага да изключи твоята банка. Втори, трети шанс за останалите играчи. Въпросът звучи така. В столицата на кой американски щат, Веско? Изненадах. Атланта. Е столицата, щата е Вирджиния. Грешен отговор. Дими, въпросът до края звучи така. В столицата на кой американски щат се провеждат летните олимпийски игри от 1996 година? Донесли златен медал на великата пловдивчанка Стефка Костадинова. Няма да се... Добре, прибирам те 50 точки. Става дума за щата Джорджия. И да, градът е Атланта. На тази олимпиада се отбелязва 100 годишнината от летните олимпийски игри, проведени през 1896 година в Атина.
Продължаваме нататък. Дими, затваряме сфери. С коя почваме? Спорта. Колеги, моля видео за 30 точки сфера спорт. Имал съм уникалния шанс. Уникалния шанс да бъда на Уембли и да гледам и да коментирам гола на неговия живот. Това произведение на изкуството, той го постигна с голяма техника, с неподозирано така чувство за разстояние, топката. Просто така неумолимо, неумолимо отиваше бавно и тържествено към долния десен ъгъл на вратата на Уести. А, Методи, слушам те. Това е Георгия Спарухов, Гунди, мача срещу Англия. Да, бих го приел, но ми трябва един избор, един отговор на това видео. Един на два. Методи толкова беше близо и пак не направи верният избор. За жалост трябва да изключа отново твоята банка и да дам втори трети шанс. Веско! Георгия Спарухов Гунди. Ти залагаш на Георгия Спарухов Гунди. Да. На името на футболиста. Да. И това е верният залог, Методи. Ако беше заложил на името на футболиста, сега тези 30 точки щяха да са в твоята банка. Верен отговор, Веско печели тия 30 точки. Въпросът до това звучи така. Коя българска легенда отбелязва попадението за отбора ни на приятелския матч с Англия, изигран на стадион Уембли през 1968 година? Верен отговор, Георги Аспарухов Гунди. Същата година, между другото, е изигран и епохалния матч, който ще остане в историята на футболен клуб Левски. Матча срещу ЦСКА Червено знаме, който завършва с 7-2 в полза на футболен клуб Левски. Където Гунди се разписва с 3 гола. И така, Веско, следваща сфера за затваряне. Моля ви, италианска музика за 30 точки. С удоволствие. Си. Ето го и видеото за 30 точки в италианска музика. Ma sono fuori di testa, ma diverso da loro. E tu sei fuori di testa, ma diversa da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Siamo fuori di testa, ma diversi da loro. Така, Методи, слушам твоят отговор. Джани Моранди. Джани Моранди го гледахме, Методи, в предишното видео, приятелю. Така че отново грешен отговор, налага се да изключи своята банка. Втори трети шанс. Веско. Това е групата, която спечели, ако не се лъжа, предпоследната Евровизия. Групата от Торино и се казва Ламаскин. Или как? Маскин. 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 Дамаскин? Не. Дамаскин е Сабия. Ламаскин. Не. На какво залагаш? Залагам на Евровизия 2021. Еми ще дам тия 30 точки, защото въпросът звучи така. През коя година италианската рок-група Måneskin спечели песенния конкурс Евровизия? Верен отговор през 2021. Веско, 30 точки са в зелената банка. Името на тази група, между другото, в превод от датски означава лунна светлина. И те печелят Евровизия с песента Дзити е буони. Тихи и добри. Веско? Филми, моля за 30 точки. Ето го и видеото за последния въпрос в сфера филми. Аз бях на 10 години. Познавах само Малашевци. Аз не се виждам от земята, те ме пращат в ТВО. Защо ме пратихте тогава? Човек стои ли повече от една година от ТВО, никой не може да му помогне. А пък аз 8 години съм изкарал под ТВО-то. Аз там ги научих големите работи. Аз преди не знаех какво е голяма кражба. Там има момчета, които с поглед отварят катинар. Така, Веско, слушам това отговор към това видео. Дали да заложа филма или на името на актьора? Както решиш. Избор е твой. Ти залагаш на Иван Иванов. Да. Прекрасен наш актьор. Но 30 точки не влизат в твоята банка. Димитринка и Методи. Искате ли въпрос? Да. Ето го и него. Отказ от кой филм гледахте? Дими. Всичко е любов. Така е. Всичко е любов.
И 30 точки са в синята банка. Верен отговор. Тя да видим какво се случва в края на втори кръг днешната игра. Димитринка отново взе лидерството с 430 точки в своята банка. Следвана от Веско с 140 в неговата банка. Да, 30 точки и Методи още са в играта, но двамата финалисти са Димитринка и Веселин. Но все пак, преди да тръгнеш, опитай да ги вземеш тези 30 точки. Дет се казва 30-30, който ти ги дава, но поне няма си тръгнеш на нула. Е така за късмет. Но къде ще отида? Те 30 точки, дами и господа, ще стане ясно веднага след рекламите по БНТ. Така че останете с нас, връщаме се за секунди. Преди рекламите, дами и господа, останаха ни 30 точки в сфера театър. Я да видим сега дали Методи ще се пребори за тях на изпроводяк. Колеги, моля видео. Сине мой, днес майка ти има единствено тебе. Ти не си само мой син. Ти си мой другар, мой изповедник. Аз нямах и 20 години, когато те родих. Струва ми се, че сме разнали заедно. Така, Методи направи опит. Адмирации, слушам твоя отговор към това видео. Добре, благодаря ти все пак за опита. Изключвам твоята банка. Втори, трети шанс. Ето го и въпроса. Къде е роден Пейо Яворов? Авторът на пиесата Веско. Град Черпан. Град Черпан е верен отговор и 30 точки са в зелената банка. Ето го въпроса до край. Къде е роден Пейо Яворов? Авторът на пиесата Когато гръм удари, как ехото заглъхва. Отказ, от която видяхме току-що. И така, нашите финалисти са Димитринка и Веселин. Методи, и за първи, и за втори кръг, приятели, не можа да запишеш нито една точица. Това не е страшно, разбира се. При нас, общо взето, играта е забавление, но аз ти пожелавам от тук нататък много, много сбъднати мечти, много приятели, с които да споделяш всички хубави мигове. Ти си скандално млад, целият живот е пред те. Така че, радвай му се и му се наслаждавай. Да. Пожелавам ти приятна, хубава вечер и довиждане. Виждаме, да. Мисля, че беше задоволително като за начало представянето. Тъй като да стигнеш на полуфиналната фаза никак не е малко. Димитринка, Веско, добре дошли в трети кръг на днешният епизод на Последния печели. Веско, ти сега ще избираш сфери както за теб, така и за Димитринка. Така че при добър избор, да го наречем печеливш, при добра стратегия, шансовете ти никак не са малко да останеш последен в това студио за днешната игра. Знаеш, трети кръг разиграваме към 600 точки, така че наблюдавал съм какви ли не обрати. Но преди да направиш твоят извор, я да видим какво ви е приготвил компютъра като сфери на познание за трети кръг. Сватби, дон, титла или пък не, 10, емблематични сгради, индианци, и етикет и протокол. И така, Веско, какво избираш за себе си и какво би дал на Димитринка? За себе си избирам 10. За опонентката нека да бъдат индианците. Добре. Надяваш се в тази сфера 10 да ми дадеш 10 от 10. Разбира се. Добре, ще очаквам. Дими, индианците. Интересна сфера. Но дали Веско е направил печелившия избор, ще разберем сега. Първо да видим колко 10 от 10. Веско, сега сме аз ти и минутката. Машинката не играе. Твоята първа минутка в избраната от теб сфера 10 започва сега. Период от 10 години. Синоним на десетилетие или десетилетка. Декада. Верен отговор. Господ дава скрижалите с 10-те Божи заповеди на... Мисей. Верен отговор. След 10 години е песен на... ВСБ. Верен отговор. Спорт, практикуваш се с 10 кегли. Боулинг. Верен отговор. Романа 10 малки негърчета е от... Агата Кристи. Верен отговор. Последната 10-та степен по скалата за твърдост на МООС е кой минерал? Диамант, разбира се. Верен отговор. Данъкът Юшур е по-известен с името? Десятък. Верен отговор. Комедийният филм с Брус Уилис и Матю Пери се казва 10... 10 инча под земята. Грешка. 10 ярда. Дисциплина в кой спорт е 10 обоя?
Лека атлетика. Верен отговор. Според името си, 10-тият месец от годината октомври трябва да е... Декември? Грешка. Трябва да е октомври. Според името си. Да, да. Браво, почти 10. Да видим сега какъв ще е отговор на Димитринка. Дали с томахавка или с лък. Готова ли си? Да. Твоята първа минутка в серия Индианци започва сега. Режисьорски дебют на Кевин Костър с негово участие и 12 номинации Оскар е филма. Танцуващият вълци. Верен отговор. Бате Гойко Индианец се пее в песен на българската група. Хиподил. Верен отговор. В Полет над куковиче гнездо ролята на вожда Бромдън е изиграна от актьора с индиански происход. Пас. Прочут индиански вожд, чието име в превод значи прозяващия се. Пас. В превод на български името Татанка Йотаке означава? Седящия бик. Правилен отговор. Винету и Олд Шетърхенд са герои на кой писател? Карл Май. Верен отговор. Германски актьор от сръбски происход. Прочул се с ролите си за индианци. Кой е Комитич? Верен отговор. Оцеола е романът? Пас. Индиански филм, базиран на трилогията на Лизелоте Велкскопф Хенрих, синовете на... Великата мечка. Верен отговор. Секвоя, дал името на едноимено дърво, създава сричковото писмо на племето? Чероки. Верен отговор в последната секунда. Вау. Вау, каква игра. Веско, три паса идват при теб. В Полет над куковиче гнездо, ролята на вожда Бромдън е изиграна от актьора с индиански происход. Помниш как се казваше? Джек Николсън си партнираше с... Не мога да се. Казва се Уил Самсън. Прочут индиански вожд, чието име в превод значи прозяващия се. Става дума за Джеронимо. Оцеол е роман от Майнрид. Кой? Майнрид. Ти носи 10 точки. Верен отговор. Леско, готово всичко в твоя ръцепля. Ще вземем емблематични сгради. Чудесно. А на опонентката ще дадем дон, титла или пък не. Добре. Я да видим обаче кои са емблематичните сгради. И така, Веско, твоята втора минутка в сфера емблематични сгради започва... Сега, официалната резиденция на президента на щатите се казва... Белия дом. Верен отговор. Сградата Бурдж Халифа се намира в кое от Обединените арабски емирства? Обединените арабски емирства. В кое от тях? Кое? Бурдж Халифа. Дубай. Правилен отговор. В кой град се намира къщата с маймунката, построена от Колефичето? Търново. Правилен отговор. Най-големият амфитеатър в Древен Рим се нарича... Колизеум. Правилен отговор. В коя европейска столица се намира танцуващата къща? Виена. Грешка. Прага. Мавзолея Тадж Махал е изграден от какъв материал? Мрамор. Верен отговор. Главна забележителност в коя страна е замъка Бран? Бран? Да. Пас. Кралица Елизабет II бе погребена в кой замък? Уиндзор. Верен отговор. Тумбул Джамия, най-големият мюсюлмански храм в България, се намира в кой град? Шумен. Верен отговор. Настоящата катедрала Мескита де Кордоба в миналото е била? Джамия. Верен отговор. Само един пасовен въпрос отива при Димитринка. Каква игра прави Веско? А? Главната забележителност. В коя страна е замъкът Бран? Явно не съм ходила. Еми, наша северна съседка в Румъния. Така, Димитринка, я да проверим тая титла Дон. Дали е титла или пък не? Твоята втора минутка в сфера Дон, титла или не, започва сега. Алонсо Кехано, името на литературния герой? Дон Кихот. Верен отговор. Най-големият град в югозападна Русия, разположен на река Дон. Пас. Легендарното испанско списание Дон Балон е посветено на кой спорт? Пас. Носител на Нобеловата награда за литература за книгата Тихия Дон. Михаил Шолохов. Верен отговор. Настоящата съпруга на Доналд Тръмп е? Не знам. Пас или не Пас. Знаеш? Добре. С коя актриса Дон Джонсън встъпва в брак 2 пъти? Пас. Доналд Фаутлерой Дък е по-известен още като? Потока Доналд. Правилен отговор. Световни рекорди в това дисциплина поставя Дон Брак с прякора Тарзан през миналия век. Операта Дон Карлос е дело на кой?
почини. Грешка. Джузепе Верди. Шотландската река Дон се влива в Северно море на територията на кой град? Това беше 10-тия въпрос и става дума за град Абърдин. 5 пасовани въпроса, които отият при Веско. Готов ли си? Най-големият град в Югозападна Русия, разположен на река Дон. Казва се... Красно. Не е Красно. Ростов на Дон. Ростов на Дон. Легендарното испанско списание Дон Балон е посветено на кой спорт? Футбол. На футбол, разбира се. Верен отговор. Настоящата съпруга на Доналд Тръмп е... Мелания. Мелания. Верен отговор. С коя актриса Дон Джонсън встъпва в брак два пъти? Мелани Грифит. Мелани Грифит, пореден верен отговор. Световни рекорди в каква дисциплина поставя Дон Брак с прякора Тарзан през миналия век? Не мога да се сетя. Вече Тарзан ти е жокер. Овчарски скок, Веско! Браво, каква игра! Ред е за избор на финалните спринтове. Веско. Сватби за мене. Добре. За моята опонентка, етикет и протокол. Не знам дали си спомнеш, но тя ти каза, че работи в държавната администрация, така че етикета и протокола би трябвало да са и добре познати. Дали направи печелившия залог, ще разберем сега. Но да тръгваме на сватба. И така, Веско, твоята последна минутка в днешната игра Сфера сватби започва сега. Според днешната традиция, булката на българската сватба облечена в какъв цвят? Бял. Верен отговор. Цар Борил се жени за вдовицата на предшественика си, който е цар... Петър. Грешка. Калоян. Известната опера на Моцарт се казва Сватбата на... Фигаро. Да, верен отговор. Комедията с Джулия Робъртс и Камерън Диас е Сватбата на... Най-добрият ни приятел. Правилен отговор. Кой доиграва ролята на апостол Карамите в сватбите на Йоан Асен след смъртта му? Коста Цонев. Верен отговор. Цар Иван Асен II, известен с династичните си бракове, които са колко на брой? Пас. Как наричаме сватбеното пътешествие на току-що сключили брак? Меден месец. Верен отговор. Драмата Змейова сватба е написана от кой? Пас. Холивудска актриса сключвала бракове с Джо Ди Маджо и Артър Милър. Мерлин Монро. Верен отговор. Ябълката на раздора подхвърля по времето на сватбата на Тетида и... Това беше 10-тия въпрос, а отговор е ябълката на раздора е подхвърлена по време на сватбата на Тетида и Пелей. Само два пасовани въпроса. Цар Иван Асен, II, е известен с династичните си бракове, които са колко на брой? 4. Еми, 3 са, не са 4. Драмата Змейова сватба е написана от кой? Пейо Тодоров. Пейо Тодоров е грешен отговор, мила моя, защото той се казва Петко Ю. Тодоров или Юрданов. Етикет и протокол. Готови ли сме? Mm-hmm. Твоята последна минутка в днешната игра в сфера етикет и протокол започва сега. От коя страна на чинията се поставят приборите за десерт? Отгоре. Правилен отговор. Задължителното облекло, изисквано за дадено събитие, се нарича? Дрес-код. Верен отговор. Официалното обращение към папата в директен разговор е? Пас. Регистрационните номера на дипломатическите автомобили в България са с какъв фон? Син. Грешка. Червен. Двоен и половин Уиндзор са имената на възли за? Вратовръзка. Правилен отговор. При ново свое назначение дипломатите получават какви писма? Акредитивни. Верен отговор. Протоколният друид Си-3PO е герой от коя филмова поредица? Междузвездни войни. Правилен отговор. Кой открива първото заседание на нов парламент у нас? Най-възрастният депутат. Верен отговор. С коя хуманитарна организация се свързва Женевската конвенция и протоколите към нея? ООН. Грешка. С червения кръст. В каква посока се кръстят православните християни? Твоята минутка приключи. Те се кръстят от дясно наляво. Това беше 10-тия въпрос. Един пас отива при Веско. Но дори да отговори верно на този пас, спокойно можем да честитим на Дими. Коя победа? Каза да не ги броим вече. Не ги броим. Да честитим победата на Дими и в този епизод. Веско, официалното обращение към папата в директен разговор е... Ваше просвещенство. Не, ваше светейшество. Ах, каква игра направи. Уау. Дими, този път обаче Веско мисля, че здраво те притисна в ъгъла. Веско, ти каква оценка даваш на днешната си игра?
Забавлявах се. Беше на кол съм беше. Опонентката притежава енциклопедични знания. И ти не падаш по-долу. Благодаря, благодаря. И искам да се възползвам от възможността, освен да ви благодаря на нея за удоволствието, което изпитах от играта и да благодаря на вас за това, че сте водите по този начин играта. Без арогантност, без... За мен е удоволствие. Нищо. Когато... Благодаря ви още веднъж. За мен е удоволствие, когато виждам, че играчите се забавляват. Защото основната цел на това предаване е, когато нашите зрители седнат пред екраните в този часови пояс между 19 и 20 часа и те да се забавляват заедно с нас. И между другото, да понаучат нещо ново и да си припомнят нещо малко позабравено. Така че аз ти благодаря, че беше при нас. Имаш абсолютно право да събереш любимите хора и да почерпиш, защото всеки финалист трети кръг вече е победител. Така че, Веско, изпращам те с бурни аплодисменти и ти пожелавам много-много обиколки на земното кълбо от тук на седми. Благодаря ти, че беше при нас. Хубава вечер. Участието ми в последният печели предизвика единствено положителни емоции. Записах се случайно, всичко стана много бързо. Благодарен съм на сина ми Дочин, който ме записа. Бих желал да бъда някакъв пример, макар и да не съм спечелил, да бъда положителен пример. Но емоциите са в положителната гама на спектър. Предаването ме спечели с краткия си формат, с бързината, с която се развива и разбира се с това, че човек може да се предизвика и да научи нещо ново. Записвайте се и се забавлявайте. Удоволствие. Добре, ще почна така. Честита поредна победа, Дими. Все пак нека за нашите зрители, за статистиката, да кажем коя е тя подред. 14-та. Аз съм съгласен. Правилен прескочи 13-ката, прескочи фаталната дупка, дет се казва, фаталния връх. Така че вече летиш към следващия връх. Пожелавам ти хубава, приятна, разкошна вечер, събери любимите хора и да започват празненствата. А това беше всичко от нас за тази вечер, дами и господа. Аз съм Орлин Горанов и се разделям с вас само до следващия път. А вие останете с програмата на БНТ и по света и у нас, разбира се. А от мен лека и приятна вечер.